Номер 15 Ивайло Денев, 18 Ивайло Георгиев, 17 да, номерът са тяло няма да я спазим, но ето излизат вече двата отбора с известно закъснение, за което се извиняваме, но не по наша вина. Отборите на Сот DSC и Интерстарс са готови да започнат този втори двобой от програмата. Отново главен съдия Илиян Илиев с асистент Ники Янчев. Изходните позиции 9-ти Интерстарс и Сот DSC. А виждам сега, че в знак на фейрплей Дилян Колчев ще извади един от играчите. Споменах, че го няма Исмет Хаджиев. Вратар за Сот DSC. Да, вратаря на Сот DSC всъщност е този, който им беше в повечето двубои от Бан Варна First League. Да, Борислав Блажев се казва. Неговия брат Илиян Блажев играе в защитата с номер 17. И започна срещата между МФК Сот DSC и МФК Интерстарс. Да кажеш каква бе причината? Знаеш ли нещо непредвидимо, може би, за червените? Ами предполагам, че както се получава, нали, все пак не сме професионална организация, ами абсолютно на аматьорско ниво, но все пак с професионален менталитет са повечето от играчите, да не кажа всички от Бан Варна. Така се получава, че все пак някои имат ангажименти, които не могат да отложат, няма как да отсъстват и съответно се получава пък отсъствието им от залата. Но смятам, че ФК Сот DSC са показали така, че имат абсолютно достатъчно футболисти на даден пост, че да могат да заместят по всяко едно време. Нали, не случайно са и на първо място тази година в Банф Варна First League, съответно шампиони. Както се вижда и МФК Интерстарс, така още от началото на срещата изпитват трудности срещу първенеца. Вижда се, че имат и момчета, които идват за първи път в състава. Две от момчетата поне така са лично за мен непознати от техния състав. От друго място ги познавам. Сега се очаквам да ни кажеш как се движи и другият двобой между Импакт и Динамо, ако не се лъжа, на терен 2 в Тринити парк Варна. Състава на Сот DSC, казахме Блажев. Още веднъж да спомена фейрплей. Сега е възможност да открият резултата. Малко се с номер 10 Цветомир Димитров, 30 Вълев, 5 Денев и с номер 26 е Светлин Станчев за Сот DSC. А Дилян Колчев във всеки един момент е готов да пусне много наброй свои играчи. И докато съобщавам резултата, където е 0 на 0, тук вече той е открит. С номер 26, ако не се лъжа, точно така, Светлин Станчев извежда Сот DSC. Тук въпрос е не как ще завършат в боя, сколко Сот DSC ще разгроми своя съперник, който наистина така изпитва големи затруднения още от самото начало. Вълев. Поредна атака, но тук пък поне ще имат повече пространство за игра и двата отбора. Цел отбор на Интерстар за собствената си половина. Сега хубав пас напред към номер 18 Ивайло Георгиев за червените. Технично Калин Денев бе изведен сами човек срещу стража на съперника, не успя да реализира. Ако продължа да играе също темпо, мисля, че всеки един от играчите в синьо ще иска да запише името си сред голмайсторите. Ето и първата смяна сега. В синьо напуска голмайстора Станчев, на негово място с номер 23 Никола Петров. Че чухте преди малко играещия менеджер на първенеца Сот DSC Дилян Колчев, който гостува в спортна седмица по B1B.
и така заяви, че по случай 20 годишния юбилей на СОД ДСЦ на мини футболна ЦСКА на Варна, целта е да направят дубъл, да спечелят и купата. Да видим доколко ще им се отдаде. Сега очакваме от Ника Сурдов горещи новини от европейските първенства. Може би свършил и третия четвъртфинал от FA Cup между Лестър и Челси. Да, за съжаление на феновете на лисиците, Челси продължава напред. Заедно с Арсенал вече казахме и с още Манчестър Юнайтед и остава последния двубой между тази вечер Нюкасъл и Манчестър Сити. В Италия следяхме за вас какво става с Милан и Рома. 2-0 за русонерите. Играе се продължение. Казвам ви тези резултати, докато все още няма много интересни ситуации на терена. Вилерал вече победи Валенсия с 2-0. Пореден успех на жълтата подводница. Ако има някой друг резултат интересен, разбира се, ще следим за вас. Идва боя в терен 2 на Тринити парк в морската ни столица между Импакт и Динамо. Все още 0-0. Предполагам, че нервно се поти там Мартин Йорданов, тъй като би трябвало вече да... Ето, 2-0. Никола Петров започва мини-сериала гол след гол. Да видим докъде ще продължи и колко ще издържат силите на момчетата в червено. От сега виждам, че дишат тежко. Една добра тренировка за сините, може да се каже, в този последен кръг. Формален, както каза и Дилян Колчев, играят за емблемата и за името на клуба. Вълев много хубав пас пред целия терен и успяха в последния момент да изчистят. Калин Денев сега успя да ви блокира. Нормално целият отбор в червено е пред собственото съкрадателно поле и целта им е да допуснат колкото може по-малко попадение. Много статично положение за СОД ДСЦ. Петров стреля. Валев назад отново към автора на второто попадение. Сега една грешка и от малкото много редки възможности за Интерстарс да влязат в половината на съперника. Не говорим за удар, за преминаване на централната линия. Ами голяма е разликата в класите. И... Калин Денев сега слалом между играчите в червено. Затвори се във ъгъла. Виждам, че нова смяна се подготвя. Още един с фамилията Блажев. Доколкото знам, това е брат на вратаря Борислав Блажев. Пълна смяна, виждам сега. Играещия менеджер Дилян Колчев, заедно с 21 номер Момчил Димитров. Номер 11 Тодор Георгиев. И 17-ти Блажев, Илиан Блажев, тъй като на вратата е брат на Борислав Блажев, така че ще видим всички, които са с сини фанелки в днешния двубой, докато трябва да стискаме палци на играчите в червено да издържат тази жега. Без смяна са, няма и доста проблеми и непредвидени организационни при тях. Сега опит несериозно за вратар от класа на Блажев. Не се получи ударът. И така, малко по-спокойно темпо ще бъде този двубой. Със сигурност очакваме повече емоции следващия сблъсък между TNT и Вето. Колчев. Той явно се е възстановил. И Момчил Димитров прави резултата 3-0. Тази 8 минута. По график се движат явно СОД ДСЦ. Дори още не са се изпотили втората четворка. Виждам, че има и трета готова така да се появи на терена.
смяна на вратаря. Явно там, който получи 3 гола и вече минава като полеви състезател, да не загуби тонус. Колчев сега от нетопката. Ивелин Георгиев с номер 20, който до момента изпълняваше ролята на последен. Сега ще се опита да... Със сигурност целта на Интерстарс е да стигнат поне до почетно попадение. Както се казва, да не се капова в този двубой. Сега опитват да разиграват. Направиха няколко добри подавания. Много добро заставане в защита на Блажев. Очаква като, че топката е напуснала. Сега така, фамилно подаване между Блажев и Колчев. Доста здрав физически, буквално смаза своя съперник. Блажев прегаза двама. Виждам, че импакт вече повежда с 1-0 с голмайстора Ивелин Кузманов, който се лъжи точно така, 15-та минута. Вече мисля, че усмивка се появява, не го виждам по лицето на техния менеджер. Ще го чуем след края на двубоя. Преди малко да Блажев с номер 17 прегази двама от играчите на Интерстарс и така получи шеговито да внимава, тъй като отбора няма право и няма и смени. Но пък виждам, че наистина се борят момчетата в червено, за блокират всеки опит за удар. А пък най-подходящо в този момент е отбора на Сот ДСЦ да използва различни тактически варианти. Ударът преди малко на Илиан Блажев се отби от градата. Отново Момчил Димитров към Колчев. Пита да завърти в обратния ъгъл, но хитро покрай вратата. И се какво ще измисля червените. Да, гледат с по-малко подаване, колко се може по-бързо да изнесе топката. Технично отиграване сега. Успяват двама да елиминира Ивайло Георгиев. Отличен пас и първа прекрасна възможност за Интерстарс. Добра излизане и на вратаря Блажев. Ето че показаха зъби червените. Бяха близко до почетен гол. Ивелин Георгиев с номер 20 сега отново тръгва напред. Колчев набира скорост, не успя да подаде. Да, могат да си позволят малко по-лежерно поведение сините. Сега виждам, че и третата четворка вече се готви да се появи на терена за Сот ДСЦ. Така уточняваме, че макар че е бил в предишния двобой Ивайло Георгиев, сега е Симеон Цветанов. Все пак да уточним. Сега ще бъде извършен. Не, все още изчаква и тази четворка. Третата поред за синия първенец. Блажев отнема. 3-2 са сега в полза на Сок. Но неточен пас към Колчев. Директно
Не, този път само двама са сменените. Денчев номер 8 и Николов с номер 7. На място на Момчил Димитров и Делян Колчев. Остават Блажев и... Тодор Георгиев. Втори удар. Опит за удар на Интерстарс. Не ми дано да издържат физически само. Хитър пас към Блажев. Сега възможност да шутира. Закъсня и бе блокиран. Тодор Георгиев сега слага точка на спора с този шут. Ако беше ръгби врата, можеше и да донесе точка. Доста над градата. Блажев отново. Чисто му преимущество Николов. Денчев сега може да стреля. Добра намеса на играча в червено, който в случая е на вратата за Интерстарс. С номер 16 Иван Недев преди малко бе този, който се опита да обстрелва вратата на Сот ДСЦ. Дълга се оказа тази топка за готвещия се за удар от въздуха Николов. Сега 2 на 2, ето една добра възможност за червените. Как ще разиграят? Удар без проблем за вратаря Блажев. Малко странно отиграване, но все пак успя да изчисти топката. Ако следим тайминга на Сот ДСЦ, вече изостават от четвъртото си попадение. Ето сега можеше да стане, но добра намеса. Успяха да изчистят отново топката. Виждам, че на терен 2 импакт здраво, мачка Динамо 4 на 1 вече. Стоян Данков е покочил на 2 на 0. Николай Минев намалява 2 на 1 за Динамо. Алексей Николаевич Дементиев с номер 23. Това така мисля, че не е от новите попълнения, предполагам. И Игор Викторович Велолепецки, да, с две много странни фамилии, но... Разликата е вече осезателна от 4 на 1. Явно импакт. Дори вече осигурили си първото място, ще играят така, на макс до края на, което им прави чест за ферплея. Динамо явно не са от тяхната класа. Както казах преди малко, те ще останат на седма позиция. Суис Дента Прайм, който победи в първия двубой за кръга Владислав, вече е на 6-то място. И определено може би най-интересният двубой в тази вечерната програма е следващия между TNT и Вето. Много мощен шут на Тодор Георгиев. Страни от целта, но около 2 минути до края на това първо полувреме. Сот ДСЦ с икономична игра води уверително 3 на 0 срещу Интерстарс. След попаденията на Станчев, Петров и Димитров. Николов е от тези, които на терена с най-големи амбиции да се разпише. Сега 3 на 2 за Интерстарс, нетко рядко срещано, но затвори се ъгъла тук. С номер 20 Ивелин Георгиев и ето и поредната пълна смяна в синьо. Напуска цялата четворка в игра Вълев, играещия менеджер Колчев, Никола Петров и Цецо Димитров. Да, няма дори да се изпотят. Много хубаво изпълнение. Нека да адмирираме тук Недев от въздуха. Внимаваше Блажев.
Еми вече може да отчетем като статистика, бе, 3 удара точно във вратата на Сот Диесци. Старая се момчета в червено. Димитров сега технично чакаше на втора града там Петров. Не стига на топката до него. Валев, пас. Опит за технична игра, не се получи отново. Валев се включва на предни позиции. Към играещия менеджер Дилян Колчев. Опит за двойно подаване. Добре насочи топката Димитров, горния ляв ъгъл и тук поредна добра намеса пък на стража на червените. На големия пръст Валев и това бе всичко за първото полувреме. С най-малкото се отърваха Интерстарс, само 3 гола в тяхната врата, но пък може да кажем, че и Сот Диесци определено така, си правят една добра тренировка. Всички на пейките се появиха на терена. Глътка въздух, която ще е жизнено необходима за червените. И вода, разбира се. Докато даже не виждам някой да се е запахтял в синьо. Така е с голяма селекция. Лесно може да се варира. Но очаквам Ники Сурдов нещо интересно по европейските терени. Ако има. В Италия Лацио е победил Фиорентина, което тази година виолетовите определено не са на себе си. Милан казахме 2-0 срещу Рома. Така и след малко за тези от вас, които така ще предпочитат да останат в ефира на B1B, ще ви информираме и за единственият двубой от FBET лигата между Берое и Левски. След снощния разгром на Лудогорец срещу финалиста в турнира за купата Локомотив Пловдив 6-1. Е малко трудно, поне според мен смърфовите така ще излязат колкото и да спестиха играчи за финала. А естествено късният матч и поне за мен един от най-интересните се очаквам да бъде, макар и с нов треньор Испанел срещу селекцията на Зенедин Зидан, Реал Мадрид, който има възможност от дълго време да излезе убедително начало и еднолично при успех срещу Еспанел. Начало на второто полувреме между Интерстарс в червено и Сот Диесци в синьо. Няма промяна за тези, които започват в червено. Те нямат и смяна и са длъжни да издържат до края. Нерев с номер 16. Симеон Цветанов с номер 17. Иван Нерев, Ивайло Денев и Ивелин Георгиев. Това са героите за Интерстарс, които ще се бранят като опълченци през второто полувреме. Срещу тях да видим коя поредна четворка на Сот Диесци. Денев с номер 5, Валев с 30, научил Димитров 21 и Станчев с 26. На вратата цял матч днес ще бъде Борислав Блажев, след като явно героят Исмет Хаджиев е положил заслужена почивка. Явно някъде се изпича по плажовете на родното Черно море с много важни намеси. Предполагам ще се върне за турнира за купата. Сега много технично изпълнение и възможност. Отлично, браво на Блажев. Много близко бяха до първото си попадение червените, но Цветанов бе този, който пропусна шанса за червените. Сега Недев също се опитва. Дилян Колчев, разбрахте така колко напред гледат от щаба на Сот Диесци. При успех, евентуален успех на 8 на финалите. Кой ме се перекна чепър в финала, кой в другия поток. Така че доста задълбочено разузнаване. Професионално бих казал. И друго интересно разбрахте. В другата зала вече 6-1 за Импакт, които газят Динамо.
последните двама голмайстори, които не сме ви съобщили, Стоян Данков отново бележи и Синан Мехмедов. И там е гол след гол. Много технично изпълнение и втори гол за Станчев. 4-0 вече за Сот DSC. Наистина, ако успеят да задържат колкото може по-малка разликата, по дълго време със сигурност заслужават, може би, едно попадение за старанието си, момчета в червено. Каквато и да е разликата в класти. Калин Денев сега към Валев разиграват. И тук добре, че имаше рикошет, тъй като отново топката може да се оплети в мрежата на Интерстарс. Незабележими са на терена двамата съдии, Илиян Илиев и Ники Янчев. За Сот DSC Калин Денев. И тук ето го и първия гол за Интерстарс. Адмирации за момчета в червено с номер 20 Ивелин Георгиев. Прави резултата 1-4. Тази 25-та минута. За технично отиграване. Добра намеса. Да доминират играчите в синьо. Грешка сега на голмайстора за Интерстарс и 3-2 Станчев. Възможно да завърши своя хет-трик. Не успя. Отново Денев. Чудо Димитров сега за малко. Хубава комбинация, но не успяха да я довършат по най-добрия начин. Отново още една добра възможност за Интерстарс и отново Ивелин Георгиев, автора на единствения гол за червените. Момчил Димитров напуска, в игра отново Дилян Колчев. Явно след като пропусна предишния двобой, сега играещия менеджер на Сот DSC. Има глад за игрови минути. Отново Колчев. Той все още не се е записал сред голмайсторите. Ето сега го направи точно в този момент. 5-1 за Сот DSC. И пълна смяна напуска тройката без Колчев. На негово място Тодор Георгиев, Цветарин Димитров и Илиян Блажев. Със сигурност на Интерстарс ми се иска колкото може по-бързо да завърши този двобой. Червените обаче, както изглежда,
не както изглежда, ми направо се запазват мястото в първа лига за сметка на отбора на North East United, които са последни и ще бъдат заменени от МФК Impact. Следващото издание на шампионата на БАМ Варна, сега опит за контра на червените, хубав удар и хубав пробив на Ивелин Георгиев. Малко не му достигна за втори път да се разпише. Да, трябва да отделим заслуженото и адмирации за четиримата в червено, които без смяна ще изиграят този двубой. Със сигурност е трудничко. Извинявам се много, че се вмъквам така. Само да добавя, че явно стартовия състав, който е бил даден по принцип в сайта на БАМФ, съвсем тотално не си отговарят номерата. Да, точно така. Съответно 20 номер от МФК Интерстарс е техният играещ менеджер Тодор Дилов. Сега целият двобой наричахме Ивелин Георгиев. Да, и той всъщност започна като вратар, аз заради това не можах да забележа, че съответния играеш менеджер Тодор Дилов. И в последствие, нали, след като беше вратар в началото на срещата, заигра на типичната си позиция за нападател, съответно отбеляза гол. Така трябва да се извиним на Тодор Дилов, въпреки че по-добре късно, отколкото никога, но вината не е при нас. В крайна сметка, още веднъж адмирации за четиримата в червено, които се борят мъжки срещу най-добрия отбор в БАМ Варна, Сот Диесци. Губят за сега с 1-5, но пък отново Тодор Дилов, който, както чухте от Ники Сурдов, започна като вратар, след това и успя да се разпише и сред голмайсторите. Много в атака сините. Колчев много се движи. Виждам, че нова смяна се подготвя в състава на Сот Диесци. Една от редките атаки. Това, което виждаме, втората или третата четворка на сините. Справиха се с тази атака. Възможност сега за контра. Тодор Георгиев. Добре обърна топката. Този гол няма да бъде зачетен, тъй като топката е напуснала очертанията на терена преди Блажев много добре да я центрира към Димитров, така че резултатът остава 5-1. Ники Янчев бе точно до ситуацията, така че трябва да му се доверим за това отсъждане. Димитров към Колчев. Къс се оказа този пас. Ще успеят сега да... Трудно им е с изнасянето на топката определено и много бързо я губят играчите в червено. Сега е... Цветанов. Успя да поведе добре отново към Колчев. Възможно сега да стреля играещия менеджер на Сот Диесци. Технично прибра топката. И отново не се разбраха. Ето е и смяната сега. Пълна цялата четворка напуска на Сот Диесци. В игра Станчев 26-ти, Денче 8-ми, Никола Петров 23-ти и Николов номер 7. Още веднъж да кажем, че Fairplay играят играчите на Сот Диесци с числено равенство със своите съперници, които нямат възможност за смени. Да видим сега дали има промяна на другия резултат. Малко секунди преди края, Импакт води с оборителното 6-2 срещу състава на Динамо, така че и там ясен крайният победител. Тук не знам, Ники Сурдов,
събеседник от червените, то всеки един от тях е герой, който е да застане, ако изобщо има желание да кажат някакви думи, докато Содиес си също всеки заслужава. Поравно игрово време им дава Дилян Колчев. 3-2, сега възможност. Не се разбраха. Денчев трябваше да завърши тази атака. Да, вече е край на резултата. МФК Импакт срещу МФК Динамо. 6-2. Лидера повери седмия в поддържането на терен 2 в Тринити парк във Варна. А на терен 1 отборите на Сотдиеси и Интерстарс продължават да играят при резултат 5-1 за сините, които си правят една много добра тренировка. Три четворки вече видяхме в действие. Всички, които са на резервната скамейка, а те са много сини екипи, се появяват с еднакъв тайминг на игралното поле. Сега Ямо вече му писна да бъде на вратата, тръгна в атака. И тук нарушение на играещия менеджер Тодор Дилов. Да видим дали е на линията на Ники Янчев. Показва, че да, точно на границата. Без малко да бъде оцелено най-тежкото нарушение. Станчев ще изпълни целият отбор в червено. Но въпреки това Никола Петров бележи още един гол. 6-1. Сега тъжна вест. Научаваме, че тъжна, че няма да чуем отново така интересния и пиперлив коментар на Мартин Йорданов, който явно със сигурност следи нашия пряк ефир. Така че ще има възможност да се изяви следващия път тук на коментаторския пул. Втори гол за Никола Петров. Изненада топката и трябваше да бъде извън полето и в последния момент с коляно игра стража на сините, но пак се справи. Николов, който е един от малкото, който не се е разписал все още във вратата на Интерстарс. Но сега отказа се да шутира Никола Петров. Еми, опитват се стопката да влязат вътре. Николов сега с пета, технично. Така, атракции за публиката в залата. И добре дошло за Интерстарс, които така вече са на ръба на силите си. Играчи са затворени в червено. Цветанов сега отново. 3-2 възможност за Сот. И 7-1 след хет-трик на Станчев. Че може би Светлин Станчев така се изявява като герой за Сот ДСЦ. Thank you.
Много добра намеса на вратаря Блажев. Възможност за контра сега 3 на 2 с ODSC. Възможност за 8-ми гол. Милян Колчев също се е появил в игра. Технично към Момчил Димитров докосна леко топката и тя се отби от напречната града. Шанс за Интер Старс. Видяхме и менеджера на Динамо, които въпреки загубата с 2 на 6 от Импакт така се стараят и се опитват да бъдат да играят. Възможно сега чуват и аплодисментите в залата. Вълев с много атрактивна странична ножица не се получи по най-добрия начин, но начина по който така искаше да я изпълни наистина заслужаваше аплодисментите тук в залата. Отпаднаха вече тотално Интер Старс и като мишена е техния съотборник на вратата. Много възможност за Колчев. Същ пагат Цветанов там успява да спаси. Грешка сега на грешния менеджер на червените. Момчил Димитров към Колчев. Обсада в синьо. Виждате техният съборник на вратата с ножички опитва ляво-дясно да покрие всички параметри. И късмета го спохожда сега. Но правилно, ако се спасят от двуцифрен резултат, ще е добре за Интер Старс. Бързо изпълнен сега и възможност за Колчев. Трима срещу вратаря и Колчев бележи за 8-ми път в мрежата на червените. Една минута до края на този двубой, който виждате и сами се убеждавате, че не е от най-равностойните. ODSC 8 срещу Интер Старс 1. Първия срещу 9-я временното класиране. Това вече говори много. Виждам, че играчите на ТНТ на Вето нямат търпение, сновът край страничната линия. Явно голям заряд е този двобой. И сега прекрасна възможност. Последната секунда не успяха да реализират. Така съвсем очаквано и напълно заслужено отбора на новия първенец от ODSC. Разгроми с 8 на 1 състава на Интер Старс. Сега очакваме от Ники Сурдов мнения и от двата лагера. Тук сме с играещия менеджер на ФК ODSC Делян Колчев. Господин Колчев, честита победа, честита шампионска титла. Първо знаехте, но все пак да узаконим с последния изигран двубой в БАМ Варна First League сезон 2019-2020. Какво ще кажете като цяло за първенството до тук, за този съответен матч? От тук нататък какви са ви надеждите? Все пак преди това говорихте и с нашия коментатор Краси Николов за предстоящи турнири. Мерси за поздравленията. Благодаря все пак на момчетата, че успяха да съберат, макар и с 5 човека да дойдат и да поиграем малко футбол. Рутинен матч. Бяхме, поиграхме с удоволствие, без някакви напрежения, без груба игра. Получи се добра игра между двата отбора. Мерси пак за шампионската титла. Извоювахме се този сезон. И за напред смятаме, че чакаме вече футбол 8, който, доколкото знам, август месец края ще се провежда. И се надяваме там пак да завоем някакво престижно отличие. Все пак колкото идея предстои от тук нататък, 8 на финали, 4 нали, и така нататък и в Асфалт Чочо Къп. Там предполагам също надеждите са ви да постигнете дубъл сезон 19-20. Ами да, надяваме се да дублираме титлата и в Чочо Къп, нали, да се постараем да направим същата игра и да спечелим първото място. Още веднъж честита победа, честита шампионска титла. Всичко най-добро желаем, много победи, много титли от тук нататък. Както можем да споменем, правите все пак 20 години като отбор в ФК ODSC, още множество победи. Да, направихме си един добър подарък, както и преди това казах. И гледаме напред. Всеки следващ матч, всяко следващо състезание. Надяваме се да вървим успешно напред. Всичко най-добро, лека вечер.
Изчакваме сега при мен да дойде играещия менеджер на МФК Интерстарс, господин Тодор Джилов. Господин Дилов, не успяхте да измъкнете дори точка, тежък резултат срещу вече настоящия шампион на БАМФ Варна First League ФК СОД DSC. Видя се, че имахте затруднения, започнахте матч с 5 човека. Да окажем все пак и нужното на ФК СОД DSC, които фейрплейски останаха също така с 5 играча на терена. Първо, здравейте на всички. Второ, да, абсолютен фейрплей, абсолютно коректна и честна спортменска игра от страна на момчетата на СОД DSC. Искам да им благодаря за което, на тях и на техния организатор. Относно до матча, какво мога да кажа, много тежък матч, момчетата са добре подготвени, не можахме да се съберем. Мисля, че първите 10-15 минути играхме, мога да кажа, горе-долу равностойно. Абсолютно, даже бих вметнал тук така, докато бяхте на вратата, направихте уникални спасявания, бяхте просто, бих казал, до там бяхте играча на матча, който можеше да измъкне целият отбор така, защо не и с равенство срещу този тежък отбор на СОД DSC? Да, абсолютно. Даже отбелязахме и гол, което в момента, в който видях, че сме 5 човека, не мислех, че ще стигнем до там, но все пак благодаря на момчетата за фейрплея. Абсолютно, все пак, нали, в момента, в който се сменихте като полеви играч, започнахте, тогава отбелязахте и попадението за вашия отбор. Абсолютно, да. Просто се нагодихме на системата и начина на игра. Все пак играем колкото ни позволи противника. Противника днес ни позволи да играем малко, затова играхме малко. Но все пак искам да поздравя момчетата, те заслужиха победата, заслужиха първото доста така оспорвано място срещу не по-леки и не по-слаби отбори. Искам да им благодаря, да благодаря на моите момчета. Сега се оттегляме за почивка и вече на есен, както се казва, с песен ще видим как ще се случат нещата. Много благодаря за интервюто. Всичко най-добро, желая. Лека вечер.